Здравейте, аз съм Мемо, това е един подкаст. Днес на гости ни е Петър Костов. С близо 10 години опит като софтуерен инженер, Петър завършва в Англия, работил в Argent, един от най-популярните Ethereum wallet портфейли, и Wintermute, водеща глобална фирма за търгуване на дигитални активи. Зад гърба си има един стартъп, а днес е съосновател на Raven, DeFi компания, регистрирана в България. С теб се познаваме от 1-2 години от общи приятели. Ти си софтуерен инженер в света на блокчейн и крипто. Моля те ми разкажи, кога за първи път се сблъска с биткоин и какво си помисли за тази криптовалута към ония момент? Това може би ме връща към 2011 година. Бях в университет в Англия, University of Essex. Там имах колега от същия департамент, който се беше здобил с някъде около 10 биткоина. В този момент той ми ги предлагаше за нещо от порядъка на 100 паунда, 110 паунда, нещо от този сорт. Но тъй като беше твърде ново и твърде архаично, не архаично, ами аркейн, тогава не отразих офертата въобще. Даже честно казано реших, че се опитва да ме измами по някакъв начин. От тях. По-късно познатия термин като ръкпул. И в последствие през годините осъзнах, че всъщност не е било точно така. Реално скептицизма ми идваше от това, че преди време имаше една онлайн нация, Asgard се казваше, където участвах, те имаха голям организиран форум. Това е преди 2011 година. Това е преди 2011 година, да. Създаваха тогава виртуални паспорти за тая нация, с цел всички хора да бъдат под една нация и да се колонизира космоса и така нататък. Което естествено не стигна много далече. Спрях да ги следя преди много години, не знам дори все още съществуват, но биткоин ми се струваше точно толкова съмнително, колкото и тази виртуална нация тогава. А колко време ти отне да разбереш, че всъщност биткоин е нещо повече от една оферта, която ти трябваше да приемеш най-вероятно? Считай го сега, от гледна точка. Това може би се случи чак 2017 година, 2018, когато ICO-тата започнаха така да бъдат основни новини. А какво е ICO? Това е когато една фирма започне да оперира в блокчейн пространството, поне преди беше така и едва ли не задължително, те създават свой собствен токен. ICO означава Initial Coin Offering. Нещо като IPO, ама в дигиталния свят. Да. Реално преди проекта да започне въобще да оперира и да прави каквото и да е, те създават така наречения white paper, което е на хартия обяснено какво евентуално, може би, ако съдбата и боговете поволят, те да създадат. И те предлагат някакъв процент от тези стотинки, които се разпродават на инвеститори, реално като краудсейл, на който иска да участва. Тоест ти набираш капитал чрез Initial Coin Offering. Точно така. Вместо по стандартния начин да си търсиш инвеститори, да минаваш всичките пич декове, истории и така нататък. И те предлагат тези стотинки на изключително ниска цена уж, с идеята, че когато проекта прогресира, тези начални инвеститори биха били облагодетелствани по този начин. Ама това е 2017, минали са 6 години и биткоин вече не е на една цена, на която е бил 2011 година. По принцип е така, но аз малко или много, когато нещо не ми е в директното полезрение, го игнорирам и не го следя въобще. Съответно това и направих тогава, за мое щастие или съжаление. Не знам живота как щеше да му влече, ако тогава ги бях купил тия 10 биткоина. А мисли си да купаеш биткоин? Имаше такава идея с мои колеги от университета. Тогава разглеждахме, имаше сравнително достъпни ASIC машинки, които работят на USB. Чакай, какво е ASIC машинка? ASIC е специален хардуер, така да го нарека, който е предвиден конкретно и специално да извършва математическите операции, необходими за копаене. Това е някаква видеокарта и процесор към не? Специализиран хардуер. Okay. И по принцип този хардуер днешно време е доста труден да се намери, тъй като всичко живо го изкупи и производството е ограничено по много фактори. Тогава разглеждахме тия устройства, но установихме, че за копаенето, което може да се направи за един месец, реално трудно ще си изплати устройството. А копаенето е много специфичен механизъм, който в последствие, когато изминава период от време, става по-труден. Тоест, ако една машина може да ти копае, и това са измислени цифри, но може да ти копае 1 биткоин на ден, след един месец ще ти копае, да кажем, 0,9 биткоина на ден. И ти трябва постоянно да добавяш нова компютърна сила, която да
продължи да върши каквото върши оригинално, просто по-големи обеми, за да поддържаш темпо. И установихме, че на тогавашните цени не ни е особено доходоносно да набиваме пари вътре. Тогава идеята да държиш биткоин, за да може евентуално да го продадеш след 5 години, беше много далечна. Тоест, важно е било да изкопаеш каквото изкопаеш днес и ако можеш утре или след 30 дни да го продадеш вече на двойна цена. Да, това беше важното, просто не се случваше така пазара тогава. И това малко или много бързо ни дръпна от идеята, тъй като студенти, нали, свободният капитал не е особено голям в това отношение. Добре, това беше за майнинга и за копаенето. А какво е стейкинг? В блокчейн имаш няколко технологии, които са за да гарантират, че дадения блокчейн е коректен. Какво представлява това? Майнинга, например, е много от високо погледнато, много лесна теоретично идея. Това, което се случва е, ти създаваш един блок. Един блок всъщност представлява колекция от транзакции. Аз ти давам 5 лева, ти ми даваш 5 лева, Жоро получава 5 от някой друг. И това е записано в този блок. Да, те се подреждат по определен ред, по няколко фактора и те се записват като в счетоводна книга. Когато този блок се финализира, имаш математически алгоритъм, който потвърждава, че всички тези транзакции са се случили в този ред, състоянието на блокчейна е коректно и се преминава на следващия блок. Всеки следващ блок държи информация за предходния. По този начин, ако решиш да се върнеш назад във времето и модифицираш някоя транзакция, примерно тези 5 лева, които аз съм ти дал да изчезнат, ти променяш математическото доказателство за този блок, че е бил валиден. Mm-hmm. Той на свой ред променя следващия, който държи референция към първия, третия към втория, четвъртия към третия и така нататък. И ти променяш цялата верига. Тоест, колкото по-стара една верига, толкова по-трудно е да я променя назад във времето. Ако притежаваш голямо количество от чейна, т.е. имаш повече компютърна мощ, отколкото всички останали, имаш тази опция да се върнеш назад във времето и да коригираш чейн, но има и допълнителни механизми, които го правят доста по-сложно и доста по-time sensitive. Mm-hmm. Тоест имаш ограничено време, в което ти можеш да се върнеш и да направиш съответните корекции, които би искал евентуално да направиш. В публични чейнове като Bitcoin и Ethereum това е почти невъзможно. Така работи майнинг. За стейкинг има друг алгоритъм, който е, ти имаш една група валидатори се наричат. Те изпълняват съответната роля на миньорите, да потвърждава, че всеки нов блок е валиден и той е валиден спрямо предходните. Само, че те гарантират за това чрез пари, които са заложили на карта. И ако останалата част от системата каже, не, този валидатор се опитва да мами, той се опитва да промени нещо в хронологията или по някакъв начин да навреди на системата, те го маркират като вредител и тези пари, които той е стейкнал или заложил, част от тях се взимат като наказание. Той губи пари. Да, той губи пари. Не само, че не ги умножава, да. Ами той ги губи главницата сега. Когато стейкнеш дадена валута, например Ethereum, ти участваш в този гарантиращ процес. И е важно на кой валидатор си предоставиш парите, или ако ти самия си валидатор да си поддържаш хардуера и софтуера да бъде винаги коректен. Иначе търпиш загуби. Там е риска в стейкинг. Добре. Ти в Англия какво си учил? Computer Science. Нищо общо с крипто. Нищо общо с крипто. Основно програмиране, почти във всички посоки на програмиране, дата структури, вебсайтове как се правят, сървъри как се правят, малко хардуер, как работи, как се програмира. Така, но нищо общо с крипто. И започваш в Accenture. Точно така. Accenture ми е първият работодател. За там имам интересна история. Слушам те. Когато кандидатствах, преди това моето семейство държеше една малка пицарийка, в която помагах с какво се прави. Официалното ми назначение беше да съм менеджер там, но аз съм в университета, нищо не разбирам от бизнес, нищо не разбирам от живота, нищо не разбирам, точка. Anyway, това ми влезе в CV-то и когато кандидатствах за Accenture, те пожелаха да дам препоръка от предходния ми работодател. Аз свързах с рекрутера и му казах изрично, че нали, така и така това е семейен бизнес.
Моите родители са моя работодател. Официално на хартия майка ми е моя работодател и те искат да дам референция от майка ми за мен. И ги попитах дали наистина смятат, че това е адекватно, необходимо и дали е приемливо въобще да се случи. Те ми казаха, да, няма проблем. Така че моята първа работа я взех, защото получих референция от моите родители. Колко време изкара там? Година и половина, мисля. А защо си тръгнал? Защото по това време мой много добър приятел, с когото учихме в Великобритания и известно време споделяхме квартира, ме покани да отида да работя при него в News UK. Това е компания на Рупърт Мърдок. Точно така, този добър човечец. Какво ти беше впечатлението това да работиш в негова компания? Беше много различно от Accenture. Accenture е 330 хиляди души компания и те си имаха вътрешна платформа, където ти показват колко хора след теб са се присъединили към фирмата. Генералното обращение на кадри в тази фирма беше около 30%, така че след първата година имах 110 хиляди души, които се бях присъединили към фирмата след мен. News UK е сравнително по-малко, особено IT департамент и мисля, че около 200 души. Моя екип конкретно, моята част от там, където работих, бяха около 50. И беше доста, как да кажа, по-сплотено, може би, един вид. Хората се застояха по-дълго, все още поддържам добри взаимоотношения с много от тях. Когато ходя в Лондон, минавам да ги видя, носим понички и такива работи. Културата там, IT културата там беше много, много на ниво. Всички добри практики в софтуерното инженерство и прочее, като цяло почти нямам критики. Моля ми разкажи за твоето прибиране в България, старт раунд и въобще, защо ти беше нужно да стартираш бизнес? Това е добър въпрос. По принцип имахме леко разногласие с господата от News UK на времето, тъй като реално те имаха така наречените 360 градуса перформанс ревюта. Тоест, те питат всички около теб и теб за всички около теб, кой как се справя, колко добре се справя и така нататък. Доносници. Абсолютно. В този период на ревюта реално получих най-високия резултат от целия отбор от 50 души. И точно тогава се случи Брекзит, да падна с там 15 или 30%, ли, дори не помня колко, но на графата изглеждаше колосално зле. И аз отидох да си муфтя увеличение на заплатата, тъй като всички цени се качиха, заплатата ми остана същата. И тогава тъмън сменяше ръководството на фирмата и бяха организирали срещни се с шефа сесии. И понеже аз бях доста така вербален за проблемите с заплатата и всички имаха същите проблеми и ме бутаха напред, като глупавия да ходи да се кара с ръководството. Те не го правят. Ако някой бушон изгърми да бъде новия. Имаше такава сесия, където аз се оплаках, че заплатите не са вдигнати. Те казаха, че не, напротив, ние сме ги дигнали заедно с инфлацията 3% нагоре. И аз тогава вътре в сесията направих една бърза калкулация, как тия 3% реално се равняват на горе-долу нещо от порядъка на, не знам, нещо малко беше 10 паунда на седмица след такси и прочее. И им обясних, че това увеличение реално се равнява на цената на тоалетната хартия за една седмица, което би трябвало да ги води в размислите, че заплатата ми е shit. Не, човек, това ли им каза? Да, на CEO-то директно. Тя се засмя, всички други в залата се засмяха, но нямаше никакво развитие по въпроса. И аз тогава си давах сметка, че всъщност семейство и приятели са в България, аз седя и се трудя в Англия по бог знае що. И в рамките на един месец си подадох оставката, намерих си работа в България и се преместих. Работата ми в България беше към един малък българо-американски стартъп, наричаше се Futurist Labs. Те мисля, че вече не оперират. Много мъничко 10 човека реално изпълняваха аутсорсинг услуги към чуждестранни компании. Там изкарах 6 месеца. В края на 5-я месец, преди на 6-ти ми изтичаше пробния период, в края на 5-я месец отидох и им казах, вижте момчета, аз няма да си продължавам работата при вас, защото искам да направя нещо свое. Дадох им един месец предизвестие, въпреки че бях пробен период, имах правото да напусна на следващия ден. Но имаше работа за довършване проекти, не мога да ги оставя да висят. Да приключихме това и започнах стартъп
с бизнес партньорка, който се казва StartAround. Чакай сега, как намери тази мацка? Нейното семейство са семейни приятели. Тя също се беше върнала в България и е тип стартъп ориентиран човек. Okay. Реално тя ми подхвърли идеята, че и трябва софтуерен партньор, който да може да изпълни софтуерната част от проекта. Тя ще се занимава с бизнес частта от проекта и да го бутаме така. И за известно време всичко вървеше добре. Успяхме да се свържем тогава с... Всъщност, отварям една скоба. Mm-hmm. Проекта беше фокусиран върху това да създаде един маркетплейс за наемане на фриланс услуги или контракторски услуги. Да. Последствие пивотира лекичко в посока крипто, тъй като тогава беше ICO бума и решихме да се включим в щафетата. И идеята беше да направим така маркетплейса, че да се върти около крипто. Т.е. заплащаш на фрилансери с крипто. Mm-hmm. И съответно собствен токен, ICO и цялата какафония около това. Тъй като беше много ново и реално повечето големи компании се опитваха да влезнат по някакъв начин, нищо не разбирайки от крипто, но се опитваха да влезнат. И тогава се свързахме с Google, които предложиха партньорство да ни помогнат с маркетинг частта, като ни предоставят кредити за техните маркетинг услуги, плюс асистенция. Okay. Намерихме си хора, които имаха интерес да инвестират в нас, т.е. да участват в ICO-то, тъй като процесът с ICO е много сходен с IPO. Mm-hmm. В този момент сте само двамата, финансирате си бизнес със собствени средства, да. Обаче в някакъв момент ти трябва капитал. Ако винаги да го разраснете. Да, винаги ти трябва капитал, ако искаш да го разраснеш. Да. Независимо колко си голям, тъй като колкото повече личен капитал имаш, толкова по-големи идеи имаш. Така че малко или много винаги ти трябва това външно финансиране в един момент от живота на стартъп. И ICO-то е в чудесния момент появено на пазара като възможност за кредитиране. Точно така. Но сходно на IPO ти също трябва да си намериш хора, които първоначално малко или много да ти гарантират, че ще участваш преди да го започнеш, защото най-тъжното нещо, което можеш да направиш е да направиш ICO и да имаш 0 участници. Така че намерихме хора и бизнеси, които имат интерес да участват. Но за жалост с дамата не се разбрахме на чисто ниво човешки взаимоотношения. Това, което аз направих беше да взема целият код написан до този момент, който беше реално всичко свързано около ICO-та, плюс много базова начална част на проекта. Mm-hmm. Нещо като MVP, не съвсем. Да. Minimum Viable Product. Точно така. Реално пакетирах целият софтуер в един zip файл, изпратих го и пожелах успех. Така напуснах StartAround. А след него? След него се чудех какво точно да направя. Знаех, че искам да влезна в блокчейн, тъй като ICO сферата, бума беше много голям. Тогава всъщност най-голямо впечатление ми беше направил браузъра Brave. Между другото, ползвам го и до ден днешен. И аз. Показвам колко трафик съм си спестил от реклами. Да. И колко минути време това на мен ми е спестило. И колко е сигурен. Така. Okay. Тяхната идея беше трафика от реклами, ти да получаваш някаква форма на възнаграждение, че гледаш реклами. И имаха токен, който извършва това възнаграждение. И съответно тяхното ICO беше фокусирано около този токен. За този период от време, тогава 2017-2018, те бяха малко или много едно от най-успешните ICO-та въобще. Ако не се лъжа, събраха около $30 милиона в ICO фандинг в рамките на примерно 15 секунди след като отвориха вратите. ICO ситуацията тогава, въобще крипто ситуацията тогава беше изключително хаки нещо, защото то няма никакъв регламент, всеки може да... Освен, че няма никакъв регламент, нямаше и никаква инфраструктура организирана около това. Това го поддържа да се... Да, всичко беше реално, да кажем, съобщава се, че на тази дата в 12 часа ICO-то отваря врати. Даваш дебитна кредитна карта и вкараш парите и другото не се знае. Участваш само с крипто, не можеш да участваш с истински пари. Ти трябва да си намериш откъде да си купиш, примерно, Ethereum, за да можеш да платиш в Ethereum и да получиш съответните токени. Отваряте си един сайт и е малко като ситуацията с купуване на билети за големи концерти.
кликаш рефреш, докато получиш информация, инструкции точно какво да правиш и се надяваш да можеш да изпълниш тези инструкции преди всички останали. Сега, за да запълниш 30 милиона дупка за 15 секунди, или то май беше и по-малко, не човешко кликане. Това привлече изключително много внимание. Те реших, окей, ще бъде блокчейн. Къде да бъде този блокчейн? Започнах да търся обяви към чуждестранни компании, които да предлагат ремонт работа. Ти си в България и искаш да работиш тук. Да. Намерих една фирма, която се нарича Argent, които в началото се рекламираха като блокчейн браузър. И тъй като блокчейн по принцип, когато качиш някаква информация, тя остава публична и завинаги там. Моята първа асоциация с блокчейн браузър беше, че някой иска да ми качи браузър хисторито в публичното пространство, за винаги да остане там в блокчейн. И в началото бях доста скептичен към идеята, защото... Кой го иска това? Кой го иска това, точно така. Вследствие се оказа, че те просто така се рекламират за прединвеститори, за да могат да си направят волета като хората. Да получат фандинг и да може това нещо да се развие. Интервюрах с тях, ходих до Лондон, видяхме се на живо, харесахме се, наехаме на работа. Ремоут. Фули ремоут. 3 години, реално мисля 2018 започнах там до 2021. Построих им реално цялата инфраструктура и много голяма част от бакенда, почти сам. А колко души е имало към онзи момент в Argent? Аз бях нает като третия подред. Да. Wow. Бяхме един човек, който се занимаваше с... той се казва Юри, е важен за по-нататъчния разговор. Той се занимаваше с Android апликацията. Имахме един човек, който се занимаваше който се занимаваше с iOS апликацията и аз, който се занимаваше с сървърната и инфраструктурната част. А трябва да кажем, че в момента, ако някой гугълне Argent, до името Argent стои The Best Ethereum Wallet. Това е така. И това не е на празно, предполагам. Не е на празно, от гледна точка на това, че те, доколкото ми е позната екосистемата, са едни от първите, които направиха доста неща първи. Като, например, това, което в момента се рекламира като то се нарича Account Abstraction. Или с други думи, да не трябва ти да си следиш ключа за достъп към криптопарите ти. Крипто е много специфично от гледна точка на това, че ти си в контрол на твоите пари, стига да имаш този ключ, private key наречен, за да можеш да си достъпиш твоите пари, всичко е наред. Ако го губиш завинаги, няма кой и как да ти го възстанови, освен ако ти не си го пазиш. А някои борси държат тези ключове без ти да знаеш? По принцип борсите, когато ти си депозираш пари в борса, тези пари вече не са твои. Има един термин в криптосвета, казва се not your key is not your money. Тоест ти си предоставяш парите на друг да ги пази. И разчиташ, че този друг би могъл да ти възстанови сумите, ако нещо се случи в... Да ги подредим тогава по сигурност. Къде е най-сигурно човек да държи парите си? Дали ще бъде cold wallet, софтуер, дали ще бъде на борса? Какви са рисковете и предимствата на тези няколко вида wallet-и? Всяко нещо си идва с риск и предимство. Най-добре е, когато имаш достатъчно познание, за да си генерираш ключ сам. И този ключ да си го пазиш на много добро място, въпреки че е хартиен, така не хартиен носител, но имаш тази опция. Когато генерираш този ключ, трябва да избереш как да го съхраниш, ако, примерно, лаптопът ти се повреди. Много често хората, поне преди, правяха това. Записват ключа на хартия, като променят някои от знаците, които те си знаят. Примерно 16-я знак и 17-я знак и го променят на нещо друго. А ключа е някакъв сбор от символи, цифри? Точно така. Един дълъг сбор от hexadecimals, което включва всичките цифри от 0 до 9, плюс 6 букви. И тя е малко или много случайна комбинация. Идеята е, че този ключ доставя достъп до парите, които имаш. И искаш да го пазиш на всяка цена, по всякакъв начин. Това, което Cold Storage ти предлагат, е този ключ, който е на едно като флашка с размер. То държи този ключ. Ако флашката се повреди,
пак страдаш от същия проблем, какъвто ако лаптопът ти се повреди, а ти си генерирал сам ключа. Те затова много често в комплектите ти предоставят едни картички, на които си запишеш определени ключови думи, нарича се речник, определени ключови думи 24 да кажем, които в правилната последователност ще ти дадат обратно достъпа до този ключ. Това, което Argent ти предлага, е, че не трябва да го мислиш този ключ въобще. Той се пази от софтуера, който ти е предоставен. Ключът отново е само единствено на твоето устройство, но е, как да кажа, премахнат от твоето полезрение. Не трябва да го мислиш. Ти работиш с него, имаш си достъп до него, той е криптиран и запазен настрани. Просто ти не трябва да го мислиш. И те предлагаха друго нещо, което е едно от първите. Нарича се Social Recovery. Което е, ти като мой приятел, например, аз мога да те добавя като така наречен Guardian, как ги наричаха. Тоест, ако примерно си загубя телефона, мога да се свържа с теб и да ти кажа, може ли да ми блокираш телефона, за да ми блокираш портмонето, за да не излязат пари. Или ако сменя телефони, мога да прехвърля собствеността на моето портмоне на новия ми телефон, съответно на новия секретен ключ, чрез помощта на тези гардени, които са добавени. И, примерно, ти добавяш 3 души, 2 от 3 трябва да се съгласат, че да, всичко е наред, този не се опитва да мами и си възстановяваш достъпа по този начин. Това на свой ред също крие определен риск, защото ако твоите приятели решат да се наговорят и да те цакат, срещу теб, могат да го направят. Тогава вече имаш по-големи проблеми и доста голямо количество от лоши житейски избори някъде по пътя. Но всяко нещо си идва със своите плюсове и минуси. Ако държим криптоактиви, валути на борсите, всъщност борсите си отива утре и нашите пари отиват с нея. Точно така. Например, миналата година имаше много голям казус с една от големите борси, нарича се FTX, която внезапно реши, че от днеска за утре всъщност имат огромна дупка от милиарди и банкрут. Да. Днес се сещаш, че всъщност си правил много грешки, мизерии последните 3 години и затова довиждане на всички. Добре, моля те, спомена за FTX. Кажи ми, от 2010 година, когато две пици бяха закупени с близо 10 000 биткоина, до проблема с FTX, какво се случи за този период от време? Какво стана с крипто, биткоин и блокчейн? Случи се това, че крипто по принцип като ресурс, по-голямата част от крипто е ограничено по някакъв начин. Биткоин има максимално голямо количество койни, които могат да се произведат. 21 милиона. Това е supply, за който всички говорят. Точно така. Ethereum от своя страна пък много бавно добавя нови стотинки в системата. И вече напоследък с новите алгоритми, които са добавили, част от тях се горят с цел да се намали общия обем, общия supply, който има. Това, което се случи е, че просто повече хора видяха някакъв потенциал в технологията, която в интерес на истината не е само за финансови операции. Тя има много плюсово от гледна точка на това, че историята в нея не може да бъде коригирана. Това ти предоставя доста голяма прозрачност в много неща. Представи си едно гласуване, което веднъж като си гласувал не могат да отидат да ти коригират гласуването. Да. Разбира се, сме доста далеч от една идилия, където гласуването се случва в блокчейн и всички участници в обществото имат равен достъп до този блокчейн. Но идеята е, че има много ползи. И много хора видяха тези ползи. Разбира се, и много хора видяха чисто спекулацията в 2017-2018 година, тези върхове и после корекции на биткоина в случай. То е просто нов пазар. Да. И тези върхове и спадове са съвсем нормални. Те са понякога са нормални в нормалния стоков пазар. Netflix портфолиото ми може да потвърди същите скокове и падения, реално каквито и биткоин прави. Просто това, което се случи, е, че повече участници се включиха, отколкото имаше свободен запас, тъй като всъщност голяма част от биткоините са загубени за винаги, тъй като в периода, на ранния период на биткоин много хора придобиха огромно количество биткоин за много малко усилие. И тези ключове, които са ти достъп, много хора ги загубиха. Просто защото решил си да си смениш лаптопа и изхвърляш стария на букука. Даже имаше една история преди време с някакъв индиец, който беше прекарал не знам си колко безбожно много време в търсене на стария си хард диск по разни бунища, за да го намери, защото имал примерно 1000 биткоина там или нещо от този сорт. И не го намерил? Не си спомням, честно казано, но е много вероятно да не го е намерил. Да.
Така че в един момент света се събуди на това нещо биткоин и решиха да участват много. Дали заради голямото количество статии в интернет, дали заради големия FOMO ефект, Fear of Missing Out, или каквото и да било друго. Но фактите са факти. Биткоин се качи като цена доста. В момента всеки говори за евентуално одобрение на ETF, Exchange Traded Fund. Защо е толкова важно да се одобри и какво означава това за цената на биткоин? Пък и на другите криптовалути. Проблема с крипто, който е и проблем и позитивен и негативен от гледна точка на това, че дълго време липсваше всякаква регулация. Когато нещо не е регулирано, ти не знаеш дали това, което правиш е правилно или не е правилно спрямо гледната точка на закона. Когато не знаеш дали е правилно или не е правилно, аз си, примерно, хедж фонд или някаква друга бизнес операция, управлявайки много пари, реално не знаеш дали можеш да отидеш да го направиш. Когато се въведе добра регулация и всичко е написано черно-бяло на хартия, можеш това, не можеш другото, вече ти се отварят вратите за парични институции. Пенсионни фондове, застрахователни дружества. Да, всякакви. И реално малко ли много се дава кредит на различните криптовалути, че вече са легитимен финансов инструмент, който може да бъде ползван от легитимни финансови институции, които са си напълно регулирани и контролирани. А значението на ETF е точно това, че една компания, за да може да предлага ETF на свои клиенти, ETF трябва да бъде регулиран по всички правила и закони и по този начин тя може да участва. В същото време, малко или много ти трябва да имаш самия инструмент, който предлагаш. ETF е, въпреки че малко или много виртуално отгоре направено върху даден инструмент, и трябва да имаш съответния резерв, за да докажеш, че можеш да го предлагаш въобще. Тоест, когато аз евентуално си купя от BlackRock един биткоин, те трябва да докажат, че го имат всъщност. Би трябвало. В някакъв wallet или къстъди. Не съм закопал много в информация там, но знам, че е малко или много очаквано. Да. И това, което се очаква с една добра регулация около ETF-ите, е, че големите институции като BlackRock ще трябва да отидат и да накупят биткоин от пазара, който отново е ограничен като количество, съответно цената би трябвало да се качи нагоре. Добре, какво е това Market Maker и защо премина в Wintermute след Argent? Market Making е реално функция, много критична функция в пазарите. Това са институции, които предлагат ликвидност на различните инструменти. Представи си така, отидеш в едно exchange бюро и искаш да си обмениш евро за долар. Ако exchange бюрото няма евро, което да ти предложи срещу твоя долар, ти не можеш да си направиш маркет сделката. Маркетмейкерите осигуряват това наличие на различни инструменти спрямо потребността на масовия клиент. Или с други думи, наистина правят пазара, маркетмейкинг, преведен като термин, за да могат да осигурят, че когато има клиент, който иска да си купи или да продаде, има отсрещна страна, която да завърши тази сделка. Реално това е нещо, което Wintermute прави. Те правят доста други неща също, но това е основният фокус на фирмата. Те са едни от най-големите маркетмейкери в момента в криптопространството. А какво те привлече от wallet-а Argent към маркетмейкера? Ами всъщност тогава, към края на кариерата ми в Argent, аз, Юри, който споменах по-рано, той отговаряше за Android апликацията в Argent, и Мат, който отговаряше за iOS апликацията в Argent, решихме, че търгуването ни е доста интересно. Това беше в зората на Uniswap, който е в момента един от най-популярните ексченджи в криптосвета. И решихме, че ще е забавен бизнес, ако започнем един елементарен арбитраж. Арбитражът е, когато купуваш домати от Румъния за левче и ги продаваш за лев и 20 в България, прибираш разликата. Реално нашата идея беше точно това, да купуваш и продаваш крипто от едно и друго място и да прибираш разликата по възможност. Това го бутахме известно време, но честно казано ни липсваше каквото и да е познание по материята. Тогава се случи да попаднем на хората от Wintermute, които бяха съвсем новички, но имаха интерес към същото реално. С тази разлика, че те се фокусираха повече върху централизираните ексченджи, отколкото в DeFi света. CeFi също DeFi? Точно така. Okay.
Те реално започнаха живота си в CFI света, ние се опитвахме в DeFi. И в началото имаше идея, където да се убедим, т.е. те да ни купят, така че да бутаме двете неща паралелно. Но те все още не бяха озряли много за идеята за DeFi, пък и DeFi света беше много малък, честно казано, и не се разбрахме. Последствие обаче успяха да дръпнат горе посочения Юри, който отиде и започна пред тях, ако не се лъже, може би 5-я служител или нещо от този сорт. Съвсем рано, те все още бяха в coworking, на една голяма маса всички и така. Опитаха се и мен да ме дръпнат, обаче аз твърдо исках да седя в България. Те твърдо искаха да отида в Англия. Там имаме офиса. Там имаме офиса и не се разбрахме. Да. В последствие мина известно време, мисля, че около година, където всъщност те се разрасаха достатъчно, че да могат да си позволят аз да работя от чужбина, с оговорката, че от време на време ще ходя в Лондон да работя при тях. Реално оговорката беше 2 седмици in, 2 out. За мое щастие или за нещастие, това се случи точно COVID-пандемията. Малко си го използва в своя полза. Да, първите 4 месеца, аз започнах януари месец 21 година, първите 4 месеца, докато бяха съвсем тежките карантини и така нататък, не пътувах. Април месец обаче дойдоха и бяха така любезни, кажете, виж сега пробните периода на приключване, бихме се радвали поне да видим очите. И започнах да лети натам, което си беше предизвикателство само по себе си, тъй като тогава пътуването беше много трудно. Аз си спомням първия ми полет април месец до там, бяхме 7 човека в самолета. С маски. Каснахме на Хитроу, минаваш ръкавите първите точно преди да те пуснат в терминала, за да те проверяват паспорти и така нататък, където имаше една барикада с такива с бели костюмчета, с маски. Термокамери. И един глашатай, който навикваше, ако нямате... имаше едни специални писма, които са да потвърдиш, че ти си критичен работник, за да можеш да влезеш в държавата. Така. Спомням си. Да, глашатая навикваше, че ако нямаш такива писма, просто въобще не се доближава и до преградите, стой си назад, първия полет за наобратно, откъдето си дошъл. Аз имах такова писмо, разрешаваше ми се да ходя от хотела до офиса и от офиса до хотела обратно. Ако ме спипа полицията някъде навънка, се започва с въпроси защо, как, къде и така нататък. Това беше безкрайно интересен период. Да. Те тъмън се опитваха да финализират нещата около Брекзит и нали, уж официално да напуснат. Имаше и драми с визи, дали трябват визи, дали не трябват визи. Въобще цялото нещо беше изпитание. Добре, с Юри как преминахте от Wintermute в Raven? В интерес на истината имахме известно количество неразбиране с ръководството, тъй като в началото, когато аз започнах да работя към тях, се правеха определени обещания. Сега, трейдинг компаниите как работят по принцип не само крипто, а въобще и в традиционните пазари, така наречения TradFi, обикновено част от печалбата се разпределя като бонус към служителите. Това се прави с цел тези хора, които изграждат системата, да не напуснат да отидат в конкуренцията и да изграждат нова система там. И в началото на 2021 година бяха направени дадени обещания, които да се спазват. В последствие условията се промениха. По принцип, по договор те имаха право да си го променят, както пожелаят, тъй като бонусите в тези компании обикновено са изцяло discretionary, т.е. те преценяват как, кога, дали и колко. Но поради това и поради други проблеми, малко или много целият DeFi отбор напусна горе-долу в рамките на 22 година в началото. Юри беше Head of DeFi за Wintermute. Той напусна, мисля, пръв от групата. И всъщност осъзнахме, че той голяма част от времето е прекарал в това да пази отбора от всякакви проблеми и неприятности, създавани от другите участници в фирмата. Той напусна, последствие всички останали напуснаха, последствие и аз напуснах. И мина известно време, което когато веднъж си програмирал в изключително конкурентна среда, каквото е търгуването, осъзнаваш, че всъщност другите работи са ти малко или много скучни. И си търсиш тръпката от напрежението, от това да направиш грешка, която да струва много пари. И си го търсиш.
И се свързах с него и с още един колега там Ивайло. Говорихме си такова, някой подхвърля идеята, кой точно историята не помни, но някой подхвърля идеята да се организира ново търгуване. Така, началото беше малко или много на майтап, колкото да пробваме между два ексченджа, дали може да направим обикновен арбитраж и да видим как ще изглеждат нещата. И това взе, че ни се отслади като апетит и останалата история. Какви са пречките пред един стартъп като Raven в случая, в криптосферата? Говорим за закони, за банкиране, регулации, пък и това да се бъдеш в България, понеже вие сте в България. Да. По принцип ние сме разделени между България и Англия. Основната част от служителите са в България, включително аз, Ивайло и Юри и някои от служителите са в Великобритания все още. Проблемите са, както посочих и по-рано, конкретната липса на много добре дефинирани закони около това какво можеш, какво не можеш и това, което можеш, как да го правиш. И реално имаш предизвикателство до гледна точка на къде точно ти е юрисдикцията, за да търгуваш. И съответно на различните ексченджи, на различните блокчейни и различните инструменти, с които търгуваш, кое къде е регулирано правилно. Това ти е предизвикателство. Банките в България малко или много като чуят крипто подскачат до тавана, което също е известна доза предизвикателство, но когато си устроен като легитимен бизнес с правилните структури положени в него, не е чак толкова трудно да започнеш и да функционираш адекватно. Може ли да направиш един кратък анализ на нашите български криптокомпании и как те се сравняват като идеи и изпълнение спрямо конкурентите си от чужбина? Да, разбира се. По принцип, моят поглед на българския пазар е малко или много ограничен. Ние сме се фокусирали върху чуждестранните проекти, чуждестранните фирми, големите ексченджи като Binance и Bybit и прочее. Но в България съм имал удоволствието да се запозная с доста хора в последните няколко години. Като, например, знам, че имаме много силен software development сектор. Това е една от причините и ние да сме локализирани в България, основно защото тук си търсим и кадри. Например, LimeChain са много големи в software development и outsourcing. Те си имат и Lime Academy, която се опитва да подготвя нови кадри да посрещнат бъдещето на дигиталните технологии, така да се каже. Имаш много силни консултантски услуги, например Veda Consulting, които са... Те са по принцип английски, мисля оригинално, но имат много силен развит офис в България. Това дали не са и Веда и Дани Коев? Да. Окей, поздрави на Дани. С него имаме общо пространство, споделяме в един coworking в Пъзъл в София. Така че ги познавам като счетоводители. Да. Те ни бяха препоръчани от доста места. Nexo е много голямо име. Nexo, това, което мен ме впечатли много на времето, не си спомням точната година, може би около 2019. Nexo, ако не се лъжа, бяха първия криптопроект, който изплати дивиденти според обещаното на тези, които притежават токени от тях. Защото също така те си имат Nexo токен. Точно така. Те започнаха точно като лендинг платформа, където можеш да кажем, да си заложиш твоето крипто и да вземеш фиат долари, които да ползваш и получаваш някакви награди в Nexo токени. И трябва да го признам, че всъщност те бяха пионери в това. Глобален пионер. Абсолютно, да. Със сигурност постигнаха много добри резултати, много кадърни и читави момчета и момичета, но най-впечатляващо, че наистина се изпълниха обещанието да изплащат дивиденти, което за тогава беше нещо крайно невероятно, защото всички проекти, които аз тогава знаех и се интересувах, малко или много бяха, ето ни парчето хартия white paper, където обещаваме да направим нещо, може би едва ли не в бъдеще, докато Nexo обещаха, направиха и изпълниха, което беше доста впечатляващо за българска компания. Те също така имат и силен venture capital отдел, който се опитва да спонсорира нови стартъпи и пионери в пространството, особено в България. Така че впечатленията ми от тях са изключително добри. Имаме също така много силен аудиторски отбор. Окей. В блокчейн света ти пишеш парчета код, наречени смарт контракти. Идеята за тях
е когато, например, искаш да обмениш пари или да ги сложиш за сейфкипинг или искаш да направиш каквото и да е, това парче код автономно да взима решение и да предлага дадената услуга. Когато обменяш пари, ти не ги обменяш срещу друг човек, ти ги обменяш директно срещу този смарт контракт, който в себе си държи някакво количество пари. Което само по себе си води и до проблеми. Тъй като все пак е парче код, което държи някакви финансови инструменти, шанса някой да дойде и да се възползва от недостатъци в кода или да го хакне директно или каквото и да е и да вземе наличните ресурси оттам е доста голям. Затова, когато една компания реши да използва това, особено когато реши да ги предлага към клиенти или да държи голямо количество пари, те наемат така наречените аудитори, които минават през кода много детайлно и внимателно и търсят да намерят разни пробойни, грешки, недомислици, недостатъци или каквото и да е. Ние се оказа, че имаме доста добър колектив от такива аудитори. Те обикновено са соло аудитори, т.е. работят сами за себе си. Контрактори. Като контрактори, да. Например, много голям такъв, с който се партнираме от време на време е Крумпашов. Но има и доста други, което е изключително впечатляващо за мен, защото капацитета от умения, които трябва да имаш, за да извършваш тази функция и да извършваш добре, защото всеки може да се подпише и да каже, да, това няма проблеми, но да го извършиш добре е всъщност доста трудно и изисква доста така високо ниво на интелект и способности, които да си натрупал през годините. Което е доста обнадеждаващо от гледна точка на това, че българския пазар, макар и да няма толкова много наброй стартъпи, колкото има чуждестранните пазари, всъщност има много добри програмисти. И много умни хора, които работят в него. То не случайно виждаме и компании като Uber, които влизат на българския пазар, за да вземат такива кадри. Впечатляващо е, когато имаш основен софтуерен офис, но нямаш услугата в държавата. Нали? Факт. Тема на един друг разговор. Може ли ми кажеш малко повече за дигиталните валути на централните банки и какво ни очаква в бъдеще? Да, разбира се. Това са така наречените CBDC, което е реално валута, създадена от Централната банка на дадената държава, с цел улесняване на всички транзакции, които се случват с тази валута. Например, в момента, когато се работи с кеш, ти отиваш, депозираш кеша в банката, банката изпълнява някакви транзакции, проверки и така нататък. Това е една много голяма и сложна инфраструктура, изградена между различни банки. Първо вътре в държавата, второ извън държавата. Идеята на тези стотинки, създадени от правителство, от Централната банка, е с цел улесняване на всички тези операции и намаляване на тази инфраструктура. Представи си от така, ако, например, искаш да преведеш долари от България в Великобритания, например, тези долари всъщност пътуват до Америка първо, дигитално, разбира се, и оттам се получава разрешение те да бъдат прехвърлени в Великобритания. Това е един дълъг процес, отнема известно време, между 3 и 14 работни дни, примерно, което малко ли много забавя операциите на всеки един бизнес, който работи с това. Идеята на CBDC-тата е това да бъде намалено максимално много. Защото представи си в Ethereum, където нов блок се създава на всеки 12 секунди, тази същата транзакция може да се случи в рамките на 12 секунди, вместо на бизнес дни. Което би улеснило доста всички такива операции, би намалило доста инфраструктурата, която е задължително да имаш, за да можеш въобще да го изпълняваш. В същото време би улеснило и достъпа на хора, които по една или друга причина нямат достъп до банкови услуги. Това не е проблем за Европа и по-развитите държави, но е проблем за държави тип в Латинска Америка, Африка и прочие. Докато шансът ти да имаш най-елементарен смартфон, в който да можеш да изтеглиш едно най-елементарно приложение и моментално да започнеш да плащаш с него, е доста по-улеснено като процедура. Разбира се, тези инструменти идват и със свои плюсове и минуси, както всяко друго нещо в финансовата индустрия. Плюса на цялото нещо е, че, например, данъци могат да се плащат. Това е чисто в хипотеза, нали? Данъци могат да се плащат в процеса на изпълняване на транзакция, вместо на всеки равен период от време ти да си водиш счетоводство и да плащаш отделно и така нататък.
В същото време всеки един долар или лев или евро, който е прехвърлен от ляво надясно, ще се знае точно откъде и как е минал, така че ти дава известна доза публичност, транспаренси, прозрачност, която би намалила доста ефекта на, как да кажа, сивата икономика. Разбирам. Това е чисто хипотетично, разбира се. Предстои да видим. Предстои да видим. Също имаш и други ползи. Например, в момента в блокчейн се заражда така наречените Real World Assets, което е, да кажем, държавни облигации, превърнати в токени и предлагани от съответните институции, които се занимават с това. Този tokenization, за който четем, и че можем да превърнем един традиционен актив в дигитален такъв и да го търгуваме на отделна борса. Че дори това може да бъде приложимо и към недвижимите имоти. Нещо, което в момента търгуваме с нотариални актове на хартия през нотариуси. Блокчейна всъщност може да промени тотално това нещо. Точно така. Например, манията с NFT-та, които основно се центрира в момента около картинки. NFT-то е просто стандарт за как да изглежда даден дигитален инструмент. Не пречи по никакъв начин една къща да бъде превърната в нещо подобно, където мястото, така както е описано в Държавния регистър, да бъде просто описано в даден смарт контракт и аз да мога да ти го продам на теб като доказателство за собственост изцяло по дигитален път, без да има включени всички тези административни действия. И някакви интермедиари сме помежду нея. Това е другия плюс на всички тези инструменти, е, че всъщност посредника изчезва. Или както преди време много често се споменаваше в крипто, не е нужно да вярваш на другия човек, не е нужно да вярваш на посредник. Ти можеш да отвориш, стига да имаш достатъчните познания за това, разбира се, но можеш да отвориш блокчейн и да видиш точно как стоят нещата, кой какво притежава, кой какво не притежава, откъде са минали тия неща и когато искаш да направиш някаква размяна с мен, аз мога да видя, че първо ти го притежаваш, второ тази размяна може да се случи на един ход. Аз и ти да обменим едновременно двата ресурса, каквито и да сте, дали ще са пари за къща или каквото и да е, но да се случи едновременно. Така, без ескроу. Точно така. Премахва необходимостта на ескроу. Ти пак можеш да имаш, ако искаш, ако настояваш за това, но може да се случи в една транзакция размяната наведнъж. Пепи, много ти благодаря за това разговор. За мен беше удоволствие.